с оглед полученото официално предупреждение. Даване в наказателното поле. Възможно за Берое резултата да бъде изравнен. Гол е факт. В 77-та минута този път Берое стига до равенството. Автора на попадението за Зарали е Лучано Скуадроне. Пишат на два пъти. След Франческо Селесте, сега е Лучано Скуадроне. Е в списъка с голмайстори. Отклонената топка, която в последствие не бе достигната от нито един от бранителите пред Мартин Величков. Редно е да отчетем и доброто подаване на Франческо Селесте към другия централен бранител Франко Рамос. Гол за единия след асистенция от другия. Ангелов комбинира с друг Ангелов. Добро подаване на Георги Ангелов към Крум Стоянов, вече в наказателното поле. Капитана на етър, изравнителния гол е факт. А негов автор е Мартин Тошев, който се разписва в 42-та минута. Натиска на етър в крайна сметка се увенча с успех. Превъзходно подаване на Георги Ангелов. А в последствие Крум Стоянов намери и точния момент, и точното подаване, от което се нуждае, за да даде перфектната асистенция за Мартин Тошев. Нито един от двамата централни бранители на Берое нямаше отговор за нападението на виолетовите, и Лучано Скуадроне и Франко Рамос останаха достатъчно далеч от топката и Мартин Тошев. Който добре запази, тъй като Георги Николов сякаш бе в положение на засада. Сега централният нападател получава. Йонас там срещу него. Георги Николов опитва да се надбягва с съперника и центрира добре към Ангел Бастунов. А резултатът е открит в полза на Хевър. Домакините успяват да излязат напред в резултата с добро изпълнение на Ангел Бастунов, което рикошира и в Константинос Балоянис. Контратака да преодолее Сидеят Канкич. Няма как просто Ангел Бастунов да бъде оставен толкова свободен в наказателното поле. И тримата централни защитници на Ботев Пловдив в случая, като един от тях дори бе Янис Карабелев, се подредиха в една линия. Нямаше обаче човек, който да затвори Ангел Бастунов и който да го покрие в цялото това нападение. И всичко това дойде след една изритена топка от страна на Атанас Кабов. 20 минути игра, виждате 75% почти от времето топката е в притежание на Арда Лъчезар. Котев стреля и това е 1 на 0. Е, логичното се случи. Арда излиза напред в резултата, след като първите три изстрела от далечна дистанция по един или друг начин не попадаха във вратата или бяха блокирани или парирани от Александър Любенов. Вече при четвърти опит, когато Арда. Прекрасно подаване от Станислав Иванов. Дошло от десния фланг по земя там. Хитро на футболист в светло-синьо пропусна топката. Така че тя да отиде на границата на наказателното поле, където абсолютно непокрит и като единица, и като зона. Лъчезар Котев успя. Немалка част от вас, уважаеми зрители, си спомнят тимовете тогава, водени от Петко Петков като наставник на домакините. Димитър Димитров предвождащ гостите. Среща, в която успеха за Берое бе подсигурен в 88-та минута, а в 25-та в днешния дуел Зарали излизат напред в резултата. Франческо Селесте не успя да се справи от 11-те метра. Достатъчно време за Густаво Каскардо да овладее топката по десния фланг на нападението на зелено-белите и с второто си докосване да я постави на главата на Франческо Селесте. Нито един измежду двамата централни защитници на етър, Пламен Димов и Георги Ангелов, не успя да покрие офанзивния полузащитник на старозагорци.
от подобна дистанция задачата за Мартин Величков не трудна, по-скоро е направо непосилна.